какво? Сега малко, колкото любопитна, толкова и полезна информация. Желаящите да отслабнат трябва да започнат с един допълнителен час сън. Ако човек иска да задържи теглото си или да отслабне, трябва да спи един час повече. През последните години се множат данните, че липсата на нормален сън също води до повишаване на теглото. До сега този рисков фактор бе до голяма степен подценен. Или заплащането при възрастни и при деца. Първото изследване, привличащо вниманието към този проблем при децата и тинейджерите, е френско и датира от живота си, да направи запис, тонзла и да постави на сцена истински. Това е доста. Това не може да се случи тази. Известно, разбира се, който беше много преди да се случи на една лична задача.